Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви покажа как се направите един доста як капан. Препоръчително е на сервера, защото ако сте на креатив, нищо няма да стане, само може да го стреснете много приятели си, но на сервера повече. Ако го пробвате на сервера, може да се сърдят, но може да се извинете, защото мисля, че ще го бие, да проверите. Да се направи на гейммота, защото ще демонстрирам. Ето гейммод като сега. Ето сега. Това ли беше тупият, бе? Това ли беше, бе? Ой, леле, майко. Нещо гръмна тук. Нещо гръмна тук. Какво гръмна, бе? Какво гръмна? И защото съм на креатив сервера, не умрях. Иначе ако бях го направил на сервърчето, ще да ме нацака яко. И да, това е. Капанчето е много компактно. Може да се направи за сервер. Мод. Само се прави гейммота. Ето, това нещо си е много просто. Направете си, ето сега, вземете обсидан, или пък как се казва, основен камък, направете една кабинка, вземете си от редстоун на един червен блок редстоун, как се казва на българско направи, защото не умам да не науча, че беше редстоун блок, да, редстоун блок. Вземате си активни релси, които са е тук. Доста много релси ще излезнаха до тук. Слате. Сега да го направя на малко повече отдалечено място, защото ще ми гръмне, а тук съм направил доста нещица. После мързи да затварям. Посет. Добре, тук е добре. Вземете си, както казах, редстон блок. Мисля, че го изслабих. Ето, вземате си редстон. Нарежете колкото си искате, но трябва поне предпоследното да щупите. И отдолу задължително, ама задължително трябва да има това. Ако сте направили с такава кабинка, защото ще ви взриви почта. А това е личния хеф, защото ма мързи, че така пак да направи цялата почта. Направете си така за по-сигурно, за да не ми взривиш. На мен сега ще ми взриви, защото не направих и така кабинка. Цялото това нещо трябва да е върху ето основен камък. И вземете тените, динамит, как се казва в Minecraft тените. Ето така, вземете си основен камък, така. Взимате също активаторни релси. Те активират, не активни релси, а активаторни. Слагате ги на предпоследното и последното блокче, отпред и всичко друго да ви е активна релса. Задължително да го направите върху редстон блокчето, защото проблемче, че тези релси трябва да се захранват. Ако ги сложите така, тук светва, а не светва. И това ма не реди. И трябва да нарежете ръчки, докъде да ще стигнете и аз не знам. Сега, слагате си Minecraft. Айде. Сега. То ще си направите една стена, няма само измъкне и ето, гръмна. Виждате как гръмна и ако беше на survival мода в мултиплеерката, ще го нацака яко. Аз съм сега на гейм модчето и затова нищо не се става на креатив да кажа. И затова нищо не се получава. Да, изтели. Да. И това беше от мен. Чао, аз съм Wolf Mega. И дано да ви е харесало, дано съм подсетил за нови идейки, защото аз тук да гледам някои клипове, се досещат много клипове и страшно кефи. И да, това беше от мен. Чао! Ще се видим в другия клип.